Хора, какво става, бе? Време е вече за Спайк. Батко, милостиви, Спайк е наред. Окей, продължавам. Сега, нека Спайк, първа ми легендари бролер, който спечелих. Нека да... да. Спайк е готин, ама... да, трябва да стреляш. Не е зле. Цяло. Ама много, си, много е слаб. Много е слаб. Ето и лошото на Спайк. Слаб Legendary Brawler. Тук цяло всички са слаби. Legendary Brawler. Харе. Бягай, бе, брат. Брат, сестро, бягай. Осен, седем, шест, пет, четири, три, две, аз съм. Валхала! Айде, бе! Место да уби на малко кръв е... той, брат, че... какво прави? Саша умре. Две, едно. Братко мой. Да не може да крипи. Не! Трето място. Майко, колко полници ви има. Майко. Ей! Изпълнихме квеста, което е добре. Суперско е. Отървах мисъл от квеста. Като цяло сега нямаме квеста. Оцелили сме и лошия момент, макар е. Едно соло, айди. Соло ще въртим, защото все пак трябва. 100 герои са крим, бате. 100 герои просто са крим, няма как. Този герой не е за война. Това... Спайка е... малко... ужасен. Въпреки, че е легендари. Защото, да. Хвърля както ще... ей го. Ей го, мира! Оп! Положението на кантар, гледайте! На кантар! Ма то са Спайк! И ма уби! Както е! Положението е на кантар, хора! Зато и отиваме... отиваме Брабал, айди. Брабал, Брабал, там топката. Се занимаваме. Положението е топка. Убих двама. Тук ако имаш убийства, супер. Тия двамцата, ако ги фана... убих един, я? Бе, в момента положението ще е на кантар ли, бе?
Эмиграм Бробоу. Бробоу там. Не. Няма да е на кантар. Поне убих големия, така се каже. Браво. Ей, сега вече е на кантар. Бе, няма някой чук нещо да проби тази стена тос. Край. Значи това положение не е нито на кантар, нито на токижица. Ужасът е тука. Добре, айде, защото ни проваря един път на Solo Showdown. Дай да играем пак. Да видим. Да, ще берем ли лайка? Няма ли да берем лайката? А така, между двамата. Хора, просто... Да нямаш думи. Да нямаш ума и думи. Добре, играем последно на соло. И с Акрия. Дано да стана поне пети. Или поне седми, да не губя купи. За нищо. Браво на мене. Поне, както казах, не съм последен, което е добре за мен. Окей, дано да спечелим хора, защото... Лоша работа. Я печелим, я не. Загуби, победи, варят нагоре, надолу, айде. А почти 9000 купи, со бая варим нагоре. Оу! Той късмет ли е, какво е? Окей. Някой път винаги е така, като за финал печелим. Хора, надявам се клипа все още да не ви харе, да ви харесал, както видите. Е. Не знам, сега ще ви занимавам с нещо. Добре, дай да видим шансовете за кучийки, как се ека. Тук шансовете, какви са ми? Ако отворим някоя кучийка нещо. Кво? Трябва да го взима този скин, няма как. Да видим его шансовете ми. Оп, айде бе. Бъде, тук отгоре. Legendary Brawler, Star Power. Все още нямам шансове за Star Power, защото нямам как да го взема. Нали. Обаче, добре са. Legendary Brawler 100 на 100 няма взема. За момента нямам голям шанс да взема някой Brawler. Освен, нали, Rear и Super, нали. Ама аз май ги имам. Тъй, че...
Няма какво да взема. Като сега, English. Да, имам само... Значи тия... Няма как да взема, да. Лоша работа. Има да чакам, докато взема Тара, примерно. Или... Тея четиримата, или... Да, другите. Както е. Надявам се ви е харесал и лайк. Like.